Нова политическа буря обхвана Румъния. Този път тя бе провокирана от решението на управляващата партия за рокади в правителството, които станаха факт повече от месец преди Букурещ да поеме ротационното председателство на Европейския съюз. Премиерът Виорика Данчила обясни решението с нуждата от подготвени хора за председателството, но анализатори коментират, че причина за смяната на министри е желанието на лидера на управляващите социал-демократи Ливио Драгня да укрепи позициите си, като премахне от властта онези от съпартийците си, които го критикуват. Правителствените рокади предизвикаха напрежение между управляващите и президента Клаус Йоханис. Политическата обстановка в Румъния и бъдещето й ще коментираме сега в Събота 150. Наш събеседник е колегата Владимир Митев, познавач на процесите в северната ни съседка, автор на блога за българо-румънски новини, коментари и анализи "Мостът на приятелството" и редактор на румънската секция на сайта Барикада. Здравейте, колега Митев. Здравейте. И така, политическото напрежение в Румъния отново е високо, не се знае до кога. Но стана ли всъщност ясно защо точно сега управляващите се заеха с тези рокади в кабинета? Със сигурност е от значение, че тези промени в кабинета стават седмица след като Европейската комисия публикува негативен доклад за прогреса на Румъния в изграждането на правова държава и борбата с корупцията. Броени дни преди оповестяването на доклада, министърът по европейските въпроси Виктор Негреско подаде оставка. Напускайки правителството, той обясни, че е проевропейски ориентиран, че подкрепя диалога в международен и вътрешен план, но не е получил нужната подкрепа вътре в партията. Моментът е подходящ за силния човек в Социал-демократическата партия Ливио Драгня да демонстрира, че излиза със своя реакция на случващото се. Този отговор, разбира се, е по-скоро по вкуса на самия Драгня, а не на неговите опоненти в страната и извън нея. Със сегашните промени Драгня се опитва да неутрализира свои критици в правителството и в самата партия. Според един от сайтовете, известни с критичното си отношение към тази партия, нейният лидер се стреми да ликвидира всякаква съпротива на желанието си да бъде приет извънреден правителствен указ за амнистия на осъдените в резултат на незаконосъобразни действия на ДНА. Лидерите на социал-демократите твърдят, че голямата ефективност на ДНА в осъжданията за корупция се дължи на нейното сътрудничество с тайните служби, за което са били подписани протоколи с незаконни клаузи между съдебната система и разузнаването. А социал-демократите смятат, че осъдителните присъди, влезли в сила в резултат на тези протоколи, трябва да бъдат отменени. Подобна мярка би означавала връщане на борбата с корупцията на изходна позиция и би провокирала нова съпротива срещу управляващите в румънското общество и в чужбина. Вече 2 месеца румънските медии пишат как сегашното правителство не са били готови да подкрепят подобна амнистия и затова е интересно да видим дали Драгня действително извършва сегашните промени с целта, за която пишат в медиите. Владимир, вече ви отбелязахте и хубаво стана, че го напомнихме именно този доклад на Европейската комисия, но интересно е да отбележим, че сред сменените министри не е министърът на правосъдието на Румъния, въпреки критиките към страната в последния европейски доклад. Дали на румънското общество беше обяснено това решение? В румънските медии се следят под лупа отношенията между министъра на правосъдието Тодорел Тоадер и двамата лидери от управляващата коалиция Ливио Драгня и Калин Попеско-Таричано, който от партията АЛДЕ. Тоадер е ключова фигура в усилията на правителството да предефинира борбата с корупцията. От друга страна, той е и член на Венецианската комисия, която е една от авторитетните международни структури, следящи за състоянието на правовата държава в Румъния. През есента в румънските медии имаше чести публикации, че Тоадер не отива толкова далеч в предефинирането на борбата с корупцията, колкото искат Драгня и Таричано. Например, се писа, че Тоадер не подкрепя законодателни промени, които да потърсят по-категорична отговорност на прокурорите, извършили злоупотреби в рамките на борбата с корупцията. За двамата политици е важно да предефинират тази борба, включително защото са обект на наказателни производства или са застрашени от осъдителни присъди. Министър Тоадер е от квотата на АЛДЕ. Може би, запазвайки го на тази позиция, Драгня смята, че това е най-удобният кадър, който може да стои там в момента. Европейските критики за правосъдните реформи в Румъния едва ли биха накарали лесно правителството да промени курса си, тъй като то се стреми именно към предефиниране на антикорупцията и за него реакцията на Брюксел всъщност е нещо напълно очаквано. Президентът Клаус Йоханис се изказа остро за работата на кабинета. Това стана веднага след извършените промени и коментира, че е необходима неговата смяна. Ако не сега,
то по-късно можем ли да очакваме оставка на настоящето румънско правителство и евентуални нови избори? Президентът Клаус Йоханис е контратежест на правителството на социал-демократите и АЛДЕ, но той търпи само поражение в румънската политика през последната година. Особено важен поражение за него бе, че бе принуден от правителството да оттегли Лаура Кьовеч от ръководния пост в ДНА. Ако действително Драгна се опитва да прокара указ за амнистия, прави впечатление, че отказът на Йоханис да приеме две от промените в кабинета оставя в правителството вице-премиера и министър на регионалното развитие Паул Станеско, който е считан за противник на подобен указ. Като представител на проевропейските сили, Йоханис няма на какво друго да се надява, освен в подходящ момент и в резултат на политически пренареждания, да получи шанса да сформира свое правителство, стъпвайки на алтернативно мнозинство в парламента. За сега обаче не се очертава нито ново правителство, нито нови избори. Говорейки за правителствените рокади, нека да споменем и една друга рокада, която направи впечатление, а именно това, че кмета на Букурещ, Габриела Фирия, също получи своеобразно наказание от своите съпартийци, именно лишаване от вземаните от нея постове в партията. Означава ли, че е възможно да се стигне и до оставката й? През есента кметът на Букурещ разкритикува остро Драгня и вътрешния министър Кармен Дан за случаи, в които кметицата е усетила тяхното поведение като некоректно спрямо себе си или избирателите. Един от тези казуси засяга протестите от 10 август срещу правителството, които бяха разпръснати с насилие от жандармерията. Сега Драгня разкри, че е провел разговори с Фиря и е обяснил, че нейните обвинения не са били базирани на факти. Фиря съвместяваше няколко управленски позиции в партията, след които и постът на неин вице-президент. Паралелно с промените в кабинета, ръководството на партията реши Фиря да стане обикновен член на Социал-демократическата партия. Драгня е категоричен, че тя няма да бъде изключена от тази партия. Той поясни, че никой в Националния изпълнителен комитет не е поставил въпроса за нейното изхвърляне. Освен това добави, че всяка дисциплинарна мярка може да породи обратен ефект. Колега Митев, водим с вас този разговор 37 дни преди Румъния да поеме председателството на Европейския съюз от настоящия председател Австрия. Готова ли е, според вашите наблюдения, вече страната за това предизвикателство или вътрешно-политическите противоречия в момента са по-актуални за дневния ред на румънските политици? Румънското председателство на Европейския съюз ще бъде последното за сегашния мандат на Европейската комисия. Политическият елит на Европа, както стария, така и новия, се подготвя и очаква да разбере какъв ще е новия баланс на силите в следващия Европарламент. Затова, може би, бюрократите в Брюксел няма да имат големи очаквания от румънското председателство, особено в контекста на противоречията между Брюксел и Букурещ в последно време. Румънският премиер Виорика Данчила и румънският президент Клаус Йоханис използваха една и съща фраза, за да определят как Букурещ гледа на своето председателство. Според тях то трябвало да бъде, цитирам, амбициозно, но и реалистично. Както и по отношение на България преди една година, могат да се чуят ласкави оценки на западноевропейци, че румънците са готови за своето председателство. Но покрай оставката на Негреско в румънските медии бяха изразени и съмнения в това отношение. Дипломатически източници, цитирани от вестника Деварул, казаха преди 10 дни, че все още не е платено настаняването на дипломатите, транспорта, подаръците за протокола, не са определени приоритетите на Румъния, нито програмата на председателство в детайли. На 12 ноември тази година самият президент Йоханис заяви, че страната му все още не е готова за председателството. Независимо от подобни крайни оценки, все пак очакванията са един от акцентите на това председателство да бъде Дунавската стратегия, а това е тема, която е значение и за България. Може да се види, че северните съседи са изградили различни организации и институции, включително с образователен характер, чрез които предполагам, че ще се опитат да дадат акцент на Дунавския регион в европейските политики и да получат допълнително финансиране за проекти, които да развият по-изостаналата и бедна долна част на реката. Темите за Дунавския макрорегион или досиетата от Европредседателството са експертни, свързани с термини, скучен език. В същото време страстите, които управлението на социал-демократите и Драгня разпалва, правят живота на всички интересен и пълен с емоция. Политическите противоречия, според мен, ще продължат да привличат голямо внимание в Румъния и занапред. Предстои да видим как ще се развива политическата обстановка в Румъния. Благодаря ви, журналистът Владимир Митев, за политическите процеси в Букурещ след направените правителствени промени в навечерието на румънското председателство на Европейския съюз.